Казвам се Антоанета Василева и съм координатор на Центъра за безопасен интернет и експерт по онлайн безопасност на деца и младежи. В този модул ще разгледаме защо позитивната дигитална комуникация е важна за децата и младите хора, какво представлява онлайн тормоза, какви са неговите форми и проявления, както и как можете да разпознаете кога едно дете е жертва на онлайн тормоз или е тормозещ. Ще обърнем специално внимание на вашата роля като инфлуенсъри. Как чрез личния си пример, съдържание и послания можете да подкрепяте младите хора, да насърчите търсенето на помощ и да допринесете за изграждането на по-безопасна и подкрепяща онлайн среда. Ние хората сме дълбоко социални същества. Нуждата от принадлежност и свързаност е заложена в нас още от раждането. От бебета търсим погледа на другия, учим се чрез имитация, реагираме на емоции и създаваме връзки, които ни дават усещане за сигурност. Чрез общуването оформяме не само езиковите си умения, но и цялостната си идентичност. Разбираме кои сме, какво можем и как ни възприемат другите. За децата и младежите този процес е още по-интензивен и важен. Те преминават през фази на търсене, изграждане на самочувствие, приемане от групата, оформяне на личната си стойност. Връзките с връстниците, приятелства, първи симпатии, споделяне на интереси играят ключова роля в това израстване. Именно чрез въздействието с другите те тестват своето място в света. И както добре знаете, децата и младежите не правят разлика между онлайн и офлайн средата. За тях това е едно общо социално пространство, което се случва в живота им. Затова всичко, което се случва в дигиталния свят, включително и тормоза, се преживява съвсем реално и емоционално, със същата сила, както и във физическата среда. Много деца и младежи изграждат своя образ именно чрез социалните мрежи. Техният профил често е това, което вярват, че другите виждат и мислят за тях. Затова онлайн комуникацията може да бъде както източник на удовлетворение, така и на тревожност, зависимост и непрекъснато сравняване с другите. Когато социалното общуване премине границата и стане средство за тормоз, изключване или натиск, това оставя сериозни следи от децата и младежите, особено в чувствителни етапи на развитие, като тези преживявания могат да имат дълготраен ефект върху самочувствието и психичното здраве. Затова е важно ние, особено възрастните и особено влиятелните гласове в онлайн пространството, да разбираме какво значи онлайн общуването за децата. Да бъдем чувствителни към знаците, когато нещо не е наред, да даваме пример за уважително поведение, емпатия и позитивна комуникация. Днес сме тук, за да поговорим честно и открито за онлайн тормоза. Какви форми има, как се случва и как можем да го разпознаваме. Целта ни е да ви поканим да бъдете част от една по-смислена онлайн среда, в която всеки се чувства сигурен и уважаван. Важно е да можем да си кажем кога едно поведение онлайн преминава границата и се превръща в насилие. Това не винаги е очевидно, дори за нас, възрастните. И точно за това си струва да го обсъдим заедно. И още нещо, което си струва да напомним. Интернет е публична среда. Онлайн поведението ни се вижда от много хора и често остава в мрежата по-дълго, отколкото бихме искали. Всеки пост, коментар или стори може да стигне далеч и да остави следа и позитивна, и не толкова. Онлайн тормозът или кибертормозът е форма на емоционално и психологическо насилие, извършвана чрез дигитални средства – мобилни телефони, компютри, социалните мрежи, платформите за съобщения, форуми, гейминг платформи и други онлайн канали. Това е поведение, което цели да унижи, нарани, заплаши, изолира или зле постави друг човек. Най-често дете или тинейджър. Кибертормозът може да включва подигравки, изнудване, разпространяване на обидно съдържание, публикуване на снимки без съгласие, фалшиви профили и много други действия, извършени умишлено. Основното е, че става дума за повтарящо се и злонамерено действие, което причинява вреда. За разлика от традиционния тормоз, който поне временно остава на пауза след училище, онлайн тормоза не спира. Той следва жертвата навсякъде, дори в собствения дом. Може да се случи по всяко време на денонощието, често остава скрит от възрастните и може да ангажира голяма онлайн публика само за минути. Съществуват 4 основни аспекта, по които можем да разпознаем дали дадено поведение представлява тормоз. Интересното е, че тези критерии са същите, които използваме и при определенето на тормоз между връстници в реална среда. Това означава, че няма реална разлика между обидите, които едно дете получава в училище, и тези, които среща онлайн.
Средата е различна, но ефектът върху психиката и самочувствието и усещането за сигурност е същият. Това е нещо, което е важно да запомним. Тормозът си остава тормоз, независимо дали се случва на живо или зад екрана. Първият аспект е намерението на извършителя. Става дума за съзнателно действие. Човекът отсреща иска да нарани, унижи или създаде дискомфорт на другия. Понякога това изглежда като шега, но когато е подигравка, зад нея стои озлобление или желание за отмъщение и някой страда, това вече е форма на тормоз. Вторият аспект е повторението. То не се изразява само в това някой да изпрати едно и също съобщение няколко пъти или да се подиграва отново и отново. В дигитална среда повторението се случва чрез самото разпространяване, когато нещо бъде споделено, пренаписано, скриншотнато, като разпространение на вируса. Едно унизително видео или коментар може да бъде видян от стотици хора и това засилва усещането едновременно за унижение и вина у жертвата. Третият аспект е дисбалансът на власт. Тормозът, онлайн или офлайн, е power game, игра за власт. Това може да се прояви по много начини. Например, когато извършителите са повече от жертвата, когато групата застава срещу едно дете или когато някой разполага с лична информация, с която злоупотребява. В онлайн среда властта може да идва и от притежаването на лична информация или съдържание, като снимки или съобщения, които могат да бъдат използвани за натиск или изнудване. Има и ситуации, в които самото знание как да манипулираш дигиталната среда ти дава предимство пред другия. И четвъртият аспект – публичността и анонимността. Онлайн често общуваме чрез псевдоними, фалшиви профили или с усещането, че никой няма да разбере кой съм. Това създава фалшиво чувство за безнаказаност. От друга страна, публичността в интернет означава, че едно действие, дори направено на шега, може бързо да стигне до огромен брой хора и да остане в мрежата за дълго време. Именно тази комбинация – анонимност, широка аудитория и бързо разпространение прави онлайн тормоза толкова различен като преживяване, но и толкова тежък за жертвите. Статистиката в България е тревожна. Онлайн тормозът е един от най-честите проблеми, които българските деца се сблъскват вече 10 години. Едно от 7 деца в България съобщава, че е било жертва на онлайн тормоз и преследване, особено в социалните мрежи. Според национално представително проучване, поръчано от УНИЦЕФ през април 2021, 47% от децата в България или почти всяко второ дете са преживяли някаква форма на насилие до 18 годишна възраст. На консултативната ни линия 124-123 на Центъра за безопасен интернет ежедневно имаме случаи на онлайн тормоз. В Viber чат, Instagram, WhatsApp, Viber, чрез специално създадени фалшиви профили или хакнати профили, с които се злоупотребява. Формите на кибертормоз са разнообразни и често се преплитат. Кибертормозът може да изглежда по много различни начини. Няма една единствена форма. Различните прояви често се преплитат и преминават една в друга. Важно е да ги познаваме и да ги разпознаваме на време, както в ролята на наблюдател, така и ако самите ние сме въвлечени по някакъв начин. Пряка атака. Това е най-разпознаваемата форма на кибертормоз. Включва директно изпращане на обиди или заплашителни съобщения, подигравки в чатове или под постове, публикуване или споделяне на лични снимки и видеа без съгласие. Често се използват фалшиви профили, чрез които извършителят се представя за друг човек, с цел да злепостави жертвата. Срещат се и случаи на разпространяване на слухове, фалшиви чатове или изфабрикувани скриншотове или снимки, които могат да сринат репутацията на дете или младеж за минути. Всичко това е част от една по-широка категория на целенасочени дигитални атаки. Флейминг или словесен тормоз. Това е форма на кибертормоз, в която се използват обидни, агресивни или вулгарни изрази, било то към едно дете или в групов контекст. Особено често се среща в гейминг среда или при стриминг, където напрежението лесно прераства в словесна агресия. Дори да изглежда като част от играта, флеймингът има силно въздействие върху самочувствието и емоционалната стабилност на децата. Кибертормоз чрез посредник. В тази форма извършителят използва трета страна, често без тя да подозира, за да атакува жертвата, например като подтиква някого да изпрати нещо обидно или да сподели съдържание. Жертвата може дори да не знае откъде идва атаката, което прави ситуацията още по-тревожна. Социално изключване. Може да изглежда като дребен жест, но умишленото изключване на някого от група,
чат, онлайн игра или съвместна дейност е също форма на кибертормоз. По време на пандемията това стана особено видимо. Много ученици бяха изолирани от виртуалния клас, пропускаха информация, достъп до учебни материали или просто не бяха включвани. Това създава усещане за отхвърляне от общността, което може да е изключително болезнено. Разпространяването на кибертурмоза се улеснява от самата природа на интернет. Едно унизително съдържание може да бъде споделено и запазено стотици пъти, дори след изтриването. Извършителят често е анонимен или действа от фалшив профил, което затруднява разпознаването му. Публиката може да е огромна, дори при шега, в затворена група, жертвата усеща натиск и срам от десетки, понякога стотици онлайн свидетели. Ролите в онлайн турмоза, когато говорим за онлайн турмоз, често си представяме само две страни – извършител и жертва. Но реалността е по-сложна. В повечето случаи в този процес участват повече хора, осъзнато или не. И именно разбирането на тези роли може да ни помогне да прекъснем веригата на насилието. Турмозещият. Това е човекът, който съзнателно използва дигитална комуникация, за да нарани, унижи, изолира или заплашва друг. Може да действа сам или в група, да използва истински или фалшив профил, да е някой, който жертвата познава, съученик, приятел, бивш партньор или дори непознат в интернет. Важно е да се знае, че често децата, които тормозят другите, всъщност преживяват трудности, които ги провокират да се държат агресивно. Може да им липсва подкрепа от дома, да се чувстват несигурни или ядосани, или просто да не знаят друг начин да общуват. Понякога използват тормоза като начин да привлекат внимание или да си върнат усещането за контрол. Това не означава, че поведението им е приемливо. Напротив, важно е да има ясни последствия и да се покаже, че подобно отношение не е окей. Но също така е важно да се потърси какво стои за това поведение и как можем да помогнем да се справи по-добре, по най-добрия начин. Такъв много ясен случай имахме в центъра, при който момче беше откраднало от телефона на свой съученик негова снимка по слипове и го изнудваше за пари, като заплашваше, че ако той не му даде парите, ще го пребие и ще качи снимката в нета. Оказа се, че момчето много иска да си купи нещо важно за него, но родителите му не му дават парите. Бих искала да направим граница между онлайн тормоза, който не е престъпление в България, и престъплението, свързано с заплаха за здравето и живота. Тя е тънка и младежите трябва да знаят и да носят отговорност за това. Тормозеният. Това е човека, който е обект на тормоз. Жертвата често изпитва срам, страх, тревожност, изолация. Не винаги говори за случващото се. Понякога дори не съзнава, че е обект на тормоз. Особено ако насилието е завуалирано като шега, предизвикателство или наказание. На консултативната линия за онлайн безопасност имахме случаи с момиче на 12 години, на което се подиграваха и обиждаха в продължение на година и половина. С думи като "ти си прасе, приличаш на пиги", "никой не иска да играе и да учи с теб". В резултат на това момичето загуби съня си, не искаше да ходи на училище, оценките му се влошиха и не искаше да се храни. Подкрепящите е тормозещият. Това са хората, които се включват с обидни коментари, споделят унизителни публикации, натискат харесай, правят мемета с жертвата или просто подгряват ситуацията с реакция. Понякога го правят заради групов натиск, друг път от забавление. Но реално стават съучастници на тормоза. Наблюдателите. Това са хората, които виждат какво се случва в коментарите, в чатовете, в групите и знаят, че коментарите, подигравките, обидите, изнудването са нередни. Те не участват пряко в тормоза, но присъствието им като наблюдатели не е неутрално. Затова разделяме тази група на активни и пасивни наблюдатели. Пасивните са хората, които мълчат. Те четат, гледат, понякога дори се възмущават вътрешно, но не реагират. И точно това мълчание често се възприема от извършителя като знак, че поведението му е приемливо и забавно. От гледна точка на жертвата, пасивността на останалите усилва чувството за самота и безпомощност. В такива моменти децата усещат, че никой не ги защитава и дори онлайн средата е срещу тях. Именно за това е толкова важно да показваме, че виждаме, че ни пука, че дори една дума в защита има значение. Активните наблюдатели са хората, които избират да не мълчат. Те могат да докладват съдържанието, да подкрепят жертвата, да напишат коментар, с който да покажат, че това не е окей. Дори едно кратко "това не е смешно" или "остави го на мира" имат значение. Докладване, коментар или подкрепа към жертвата могат да прекъснат ескалацията на тормоза.
Защитниците. Това са хората, които се застъпват за жертвата. Те могат да са приятели, съученици, напълно непознати онлайн. Тяхната намеса е изключително важна. Не само защото помагат, но и защото дават сигнал, че това поведение е неприемливо. Емоционалното въздействие на онлайн тормоза е дълбоко. Води до тревожност, депресивни състояния, изолация, понижаване на самооценката, а в някои случаи до мисли за самонараняване и дори за самоубийство. Затова е толкова важно вие, инфлуенсърите, гласовете, които децата следват и слушат, да разпознавате сигналите, да насърчавате позитивната онлайн комуникация и да знаете как и къде децата могат да получат помощ. Как да разпознаем признаците, че едно дете е жертва или извършител на онлайн тормоз? Ако виждаш в коментарите си под свои постове или в лични съобщения обиди, подигравки, подстрекаване към омраза или изолация на конкретно дете, това е сигнал. Ако някой редовно пише гневни, злобни или унижаващи друг човек коментари, не е просто мнение, а това е тормоз. Жертвата често се отдръпва, трие коментарите, пише по-насигурно, споделя, че никой не я разбира. Освен в социалните мрежи и в комуникационните приложения, онлайн тормозът все по-често се случва и в видеоигрите. Все по-чести случаи на онлайн тормоз имаме именно в игрова среда. Чатовете по време на игра, групи, сървъри. Това не е просто игра, а социално пространство, в което децата прекарват часове и изграждат връзки, които са положителни, както и могат да бъдат и токсични. Има и други сигнали, че нещо може да не е наред. Например, ако дете започне да спи твърде малко или твърде много, ако загуби апетит или започне да се храни прекомерно, това може да е реакция на емоционален натиск. Същото важи и ако се отдръпне от семейството и от приятелите. Избягва разговорите за това колко време прекарва онлайн или споменава нови непознати, с които общува. Добре е да бъдем особено внимателни, ако видим, че губи интерес към неща, които преди са му носили радост. Спорт, хобита, общуване и все повече се фокусира върху онлайн света. Понякога децата изтриват профилите си и създават нови. Често в опит да започнат на чисто след преживяло унижение. Може и да се забележи в телефона. Често се появяват нови контакти, които не са реални приятели. Всичко това може да е знак за притеснение. Особено ако е съчетано с изолация, прекомерно време в интернет и промяна в настроенията. Важно да уточним, че това са общи признаци и не е задължително доказателство за кибертормоз. Но ако видим комбинация от няколко такива промени, това е момент, в който си струва да подадем ръка или да насочим към подкрепа. Ролята на инфлуенсърите в разпознаването и превенцията на онлайн тормоз. Някои дори може да се държат агресивно или насмешливо към други последователи. И това също е знак, че нещо се случва. Вие не сте длъжни да им отговаряте като експерти, но дори едно кратко послание може да има огромно значение. Не си сам, не си сама, това не е наред. Поговори с родител или с някого, на когото имаш доверие. Можете също така да ги насочите към Центъра за безопасен интернет и консултативната ни линия 124-123, където ще получат безплатна и анонимна помощ, както деца, така и родители. В дигиталния свят, в който живеем, вашият глас има сила и понякога едно човешко отношение от ваша страна може да промени нечий ден или повече. Онлайн тормозът е реален, болезнен и често невидим, но той може да бъде разпознат, спрян и дори предотвратен. Стига да сме чувствителни, ангажирани и готови да направим малка крачка в правилната посока. Вашето присъствие в онлайн средата не е просто развлечение. Вие сте глас, влияние, пример. И точно за това имате възможността да бъдете хората, които вдъхновяват децата и младежите да се държат по-добре един с друг, да се подкрепят, да говорят, когато им е трудно. Със своите думи, реакции, истории и послания вие вече променяте животи. Просто добавете и това, че не е окей да тормозиш или да си тормозен. Това не е задължителна част от порастването. Добавете, че е окей да се търси помощ, че никой не е сам, че позитивното поведение онлайн не е слабост, а смелост. Благодарим ви, че сте тук, че сте отговорни, осъзнати и разбирате и избирате да използвате гласа си, за да направите дигиталния свят по-сигурен и човечен. Децата и младите хора ви гледат и ви вярват. Нека това, което видят, им даде сила и увереност.